За катедра План, символа на един от символите места за посещение на Ханя. Старата джамия, последствие хамам. Ето тук ще стане едно хубаво место, за да мога да хвана хубав поглед във всичко. Стария фар на Ханя, който между другото вече работи непрекъснато. Чакай тук да не се подхлъзнат, че ще станем смех, като топнем пред туристите. И изглед пак на цялото живописно, старо венецианско пристанище на Ханя. Между другото, Ханя, споменахме вече, е от топ 5 най-посещаваните места в Гърция, след Миконос, Закинтош, Санторини. Ханя се нарежда в топ 5.